най-важното. Това е, което те интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! От ГЕРБ може да предложат нов министър на външните работи при ротацията на кабинета. Това ще стане в случай, че Мария Габриел няма да е и премиер, и външен министър, заяви лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. От Хага темата коментира премиерът Николай Денков, който е на посещение в Нидерландия. Това, което се разбрахме преди 9 месеца на ротацията, да се разменят Мария, да стане премиер Габриел, а Денков министър на образованието. Ние в този кабинет имаме само едно министерство. И то е на външните работи. Ако не искат Мария Габриел да остане премиер и външен министър, ние ще излъчиме друг външен министър. Министерството, в което ние сме се разбрали с тях. Това ли е новият вариант, който ще се разбрали? Това е единственият вариант. Ако този вариант не се приеме, аз приех да няма никаква ротация на министри. Да останат техните министри. Техните областни управители. Не да ние имаме 9 и по един заместник. Те имат всички останали с по няколко заместници. И това няма да го ротираме. Разбрах, че сме обвинени, че администрацията била на ГЕРБ. Па 3 години я чегъртаха тази администрация. Как не изчегъртаха вече? Не, докъде? То всеки, който ни е казал добър ден, вече не може да намери работа ли? И първата политическа сила по всички социологически агенции, която излиза, трябва да се срамува от нещо ли? И това е избора на българския народ. Точка! Аз не бих искал да влизам в кухнята на преговорите и друг път съм казвал, че когато има крайно съгласие, вие ще видите резултата. Това, което искам ясно да кажа, е какво е значението на този спор. Да го наречем така. Значението е свързано с това кой и как ще обясни в чужбина какво се случва в България. Хората, които имат най-силна позицията, които имат най-силна дума, когато става дума за външна политика, това са премиерът и външния министър. И това, което колегите от парламентарната група казват с основание, че когато двете позиции се вземат от едно и също лице, това означава, че обясненията какво се случва в България, освен външната политика, ще бъдат представени от един единствен човек. Това, което казвате, добре е да има паритети в това отношение, за да може да се чуе по-пълно какви са особеностите на развитието. Аз не искам поста на външен министър като такъв. Това, което искам, е гласът на Продължаваме промяната, Демократична България, да бъде достатъчно силен, така че да се чува в чужбина. Трети ден земеделци блокираха района на Дунав мост при Русе с трактори и тежка техника. В знак на протест бяха запалени бали с слама. Фермерите предупреждават, че ако до края на седмицата проблемите им не бъдат решени, ще преминат от символични към кардинални действия. Според председателя на Регионален съюз на фермерите Дунавско зърно Милен Коев, след вчерашната среща при премиера имало индикации, че преговорите се движат в положителна посока. Те са съгласни с другите стълбове от декларацията за данъчните промени и за твърдата позиция на държавата относно зелената сделка и регламента за свободна търговия с Украина. Но регламента, по който ще оценяваме загубите, той беше много проблемен. Основният принцип, заради който ние сме тук, нали, не е точките една по една, а и всички точки заедно. Защото нашата идея е повече да не се получава това. Има индикации от вчера, че правителството работи по намиране на решение на проблема с недостигащия бюджет за така наречените уязвими сектори, които са всички останали освен зърнопроизводство. Там имахме непълен бюджет,
който не покрива исканията ни за еднакви ставки с 2022-2023 година. Индикациите са, че до петък ще бъдат намерени тези средства и тази част ще бъде удовлетворена. Браншът не е разделен и целта на протестите е да се постигне дългосрочна устойчивост на сектора чрез законодателни промени, заяви още Деян Тодоров. Не толкова финансовите искания, защото финансовите искания в момента това е гасение на пожар, временно решение за месец, два, три. След три месеца пак ще ги имаме тези проблеми, ако не се случат законодателните промени. Затова много държим и заставаме твърдо над законодателните промени. Имаме индикации, че в петък на срещата ще ни бъдат предложени конкретни срокове за изпълнение на тези законодателни промени. С конкретни наши искания ще бъдат вкарани. Ако се стигне до подписване на меморандум, всичко това ще бъде разписано с ангажименти от страна на правителството. Фермерите са категорични, че времето за компромис е свършило. Направихме три срещи с правителството в рамките на три седмици преди да започне протест. Там беше момента за компромиси, направихме доста компромиси. Както зърнопроизводителите, които отчитат загуби между 50 и 80 лева, искат 20 лева подпомагане, което е много сериозен компромис. Те не искат 50 или 80 лева подпомагане. Съответно, това са много сериозни отстъпки от тяхна страна. При нас компромисът е това, че не искаме по-високи ставки, които да отчитат инфлацията. В знак на протест, земеделските производители запалиха две бали с лама. Предупреждават, че ако преговорите с правителството останат без резултат, ще преминат към по-крайни действия. Тази седмица, ако мога така да се изразя, протестите са мирни и са по-скоро предупредителни, с цел да не се пречи на гражданите, а в същото време да дадем ясна индикация на правителството, че нашите намерения са сериозни. Действията, които предприемаме в момента, са символични и ако до края на седмицата не бъдат решени нашите проблеми, следващата седмица вече ще се пристъпи към кардинални действия. Утре протеста на земеделските производители продължава, като се очаква блокадата в района на Дунав мост да бъде от 10 до 15 часа. Обсъдиха промените в законите за енергийната ефективност и за енергията от възобновяеми източници в Русе. Това стана на заседание на Постоянната областна комисия по транспорт, енергетика и околна среда. Основните промени в двата закона представи изпълнителният директор на Агенцията за устойчиво енергийно развитие Ивайло Алексиев. Разработва се интегрирания план енергетика климат, в който ще бъдат отразени всички тези нови цели поставени, но той все още е в процес на изготвяне и се очаква да има широко обществено обсъждане. А в областта на възобновяемата енергия се въвеждат понятията, свързани с производител на собствена електрическа енергия от възобновяеми източници и енергийни общности за възобновяема енергия. Ползата е, че се дават все повече права на потребителите на енергия, за да могат да произвеждат и да потребяват самостоятелно, децентрализирано и включително излишъка от тази енергия да бъде продаван, за да има и някакъв финансов ефект за тях. Към момента в електроенергийната система на България има около 20% възобновяема енергия, като до 2030 се очаква да надхвърли 30%. Има и отворени процедури за изграждане на ВЕИ, каза още Ивайло Алексиев. И се очаква да има още за фотоволтаични системи и системи за соларни панели за топла вода. Втори етап, тъй като първия вече е в развитие, по същия начин и програмата за обновяване на многофамилния жилищен сграден фонд, втория етап също е отворена до края на месеца. Експерт обясни защо при кандидатстването в първия етап от програмата за саниране много блокове в редица общини не успяха да се класират въпреки въведените лимити. Процедурата беше състезателна и се конкурираха сгради от цялата страна при равни условия. И е нормално да има сгради, които имат по-добра и техническа, и технико-икономическа възможност да реализират по-високи спестявания при съответно по-ниска инвестиция и обратното сгради, които достигат висок клас, но от гледна точка на инвестицията не отговарят добре на критериите. Постепенно ще се работи за развитието на концепцията за подобряване на административното обслужване на принципа на едно гише в сферата на енергийната ефективност и ВИИ, като тази услуга ще се предоставя от общинските администрации.
хората, които искат да изграждат такива обекти, както като частна инициатива, така и инвеститори, да има къде да получат пълната консултация за цялостния процес и да им бъде съдействано да бъдат реализирани обектите. Услугата ще включва и предоставяне на информация за актуални програми и проекти. Разглеждат бюджета на община Разград за тази година на заседание на Общинския съвет на 16 февруари. Тогава ще бъде гласувана и промяна в структурата на общинската администрация. Телевизия КИС-13 ще излъчи пряко заседанието на местния парламент от 11 часа. Общия размер на проекта за бюджет е над 100 милиона лева, като спрямо представянето му на публично обсъждане в края на януари са предложени две промени. На всяко от селата в общината да бъде предоставена техника с ремарке и гребло за снегопочистване, а в разходите за изработване на подробен устройствен план в общинско предприятие Бизнес зона Пиристър се включват два обекта. На предстоящата сесия общинските съветници в Разград ще разгледат и предложения за промяна в структурата на общинска администрация. Броя на заместник кметовете остава 4, като техните ресори са бюджет и финанси, хуманитарни дейности, общинска собственост и стопански политики, както и строителство и устройство на територията. Дирекциите стават 7, а отделите 12. Числеността на администрацията на община Разград, включително и тази в населените места, е 157 щатни бройки и няма да бъде променяна. Телевизия КИС-13 ще излъчи пряко заседанието на Общинския съвет в Разград на 16 февруари от 11 часа. Традиционният базар за продажба на мартеници в Търговище ще бъде от 19 февруари до 2 март. Срокът за подаване на заявления за участие в него е до 9 февруари. Документи се приемат в Центъра за административно обслужване на общината. Местата, определени за търговия, са заповед на кмета доктор Дарин Димитров, са улица Васил Левски до основно училище Христо Ботев, улица Цар Симеон, на свободния терен между улиците Братя Миладинови и Васил Левски, както и на площадното пространство срещу областната болница на булевард Цюрен. Жребия за определяне на местата ще се извърши на 15 февруари в 14 часа в зала 74 в община Търговище. Тогава ще бъдат връчени и разрешенията за поставяне на обектите. Търговците ще плащат такса от 1 лев и 50 стотинки на квадратен метър на ден. За улица Цар Симеон таксите за ползване се определят от общински пазари. Зареждането на пунктовете за продажба ще е сутрин от 7 до 8 часа, а работното време на базара ще бъде от 8 до 19 часа всеки ден. Това бе по-важното от деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!